Montrico, azati bonarea. Ne se zabudi i sam živ, milostiv si spravediv, Gospodi. Вярвам в Тебе, Боже, ще пея само за Христа. Боже мой, благодаря Ти, че покрит съм от благодата. О, Боже, благодаря за моята жена и за моите деца и за целия ми живот. Боже, благодаря за всичко, което ми даде, Боже, просто благодаря. Сега в ме роди се радостта и опознах аз любовта Ти. На всички казвам, Боже, аз сега ще Те следвам всякога. Господи, вярвам в Тебе, Боже, живота ми Ти промени, Исус. Днес се смисъл Ти в Него, радост блика в моята душа. Исусе, Татко мой, живота ми Ти промени, Исусе мой. Днес се смисъл Ти в Него, радост блика в моята душа. Исусе, Татко мой. Смирен на колене пред Теб стоя и искам само тихо аз да Ти благодаря. Днес се събудих и съм жив, милостив си, справедлив. Благословенен мам, благословенен мам, благословенен мам, благословенен мам.
Hajde, ću mi da Romjaka. Hajde, ću imaš u tebe. Hajde, gledajte na to da si, ja? Digna tezina, digve. Gledajte, digna te, brum. Hajde, da oska nam oskir dat. Ena, kas ti mi ne peso? Čuski. A onda na. Kas ti mi ne peso onda za? Preko samo me oskir gano objektivi. Do tvojski, brunde. Mena šti. Ma tvoj. Ej, kaj je skine bufka? Ne. Той няма, изяви. Къде са му зубите? Дърте това са си по-дени, зино. Хочете ли се да раме в тетърбен? Кали късно минето, без какво? Не, не мога да снимам. А меланкът как и сенка? Добре. Дали сенка? Всички си имат вече по 20 лева с стенки за милион. Той взима по 30. Ние сме продаде с пари. Ти взимаш най-скъпо от всички. И да и режем главата ли? Не идвам. Айде, Ани, беше, ве сте сте ми сутен, айде. Ето, човес. Ангавка по ти. Абе, дай на букет, пикеро. Ай, чекай. Ай, също, ай, спиши на тара родина. Ева, брунде. Пасарва, жан, хелеле. Ай, че кажи, бръж, е трай коздек, мруш. Абе, ела, че ко трай кос, айде туда. Ай, че кажа. Айде, ела, брунде. Ма беше, кито не знаеш. Дихе ка сърдихе. Давай, за чунто ме, да живе. Ела, брунде. Глето, букети, зина. На нега пау, бро. Ема, брунда, по-сега. Сред ме, регата, си мене, песнаше. Айде, а че мен ту ме да се ожаре. Айде, мило, айде. Жарака на ме после колко има. Айде, ела, како си ела, за коня ханта и чирен. Дай, ела, ану. Да так ли мина ли дуен? Лили хай, са колко сгран. Грозно, ей! Ей, са ми кера, кака. Паши са, паши. Те ма аресвет. Ей, са ля са бред, по мой пота жалам. Леко брунде. Брунде, баса са. Айде, ева, ева. Ева, ванчо. Здрасти. Ева, бе, бацо. Айде, бате, нике, ева. Аре, Ванчо. Обърни се, Ванчо. Ванчо. Иди, халас. Ще се кажа. Добре, дай да кога бъръка. Айде. Дета, Дон. А не, теца, ми дай. Ано. Ай, Донца е Донца. Никой баса да речем. Ва, ай, Донца. Ми дай, дай, шкар, ми дай. Айде, баба, щастливата баба. Айде, айде Ванчо, седи тука. Ела, Натки. Натки, кой кареш и тази цеца. Айде, дикена те, Натки, Ванчо, Цецо. Цецо. Готово. Айде, Лелес, айде, Емилио. Айде, Бесина, Марина. Айде, Лелес.
Чай, деца, айде, ми. Да, дайте ме, рок. Некой, че ме надо рано. Бих музикала. Любава, диктари, ста диктари. Айде, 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 айде. Айде, Бошке. Ела, Бошке. Ела, Бошке. Ела, Бошке. Бошке, жаш, къде дадам грозноне. Айде, ела. Айде, ела. Айде, ела. Ма, ела, ела. Ма, ела, ела. Айде, нали бебе има? Къде че? Бе че? Айде, кой си наред? Айде, кой ма гавкор? Снимили тани фаса, бебе са. Айде, айде, жак коркори. Мета ма гавкор, бебе са. Абе, кай ги лофери, собачо не кизи. Айде, айде. Ама чара ги гледай, към апарата гледай. А там да корко. Караме кава, че да смина сами тринжене. Жара, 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 тренко, ей, со сигаро. Манга в корко риби, бе са се смина. Бе да манга в корко риби. Айде, на шанта. Ма, айка постави на шанта. Айде, бе са постави. Надке на шено така. Како виж? Ба видете на пагинка, ке бе беске, после на што принеса. Или са е търбеси, но бе да... Айде, телескувачо, Ники, дай. Ма, да, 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 да. Айде, ардина на шти. Але как е са? Айде, Аничка, само жики зина тача. Айкечка с лимините, да. Айде, о, Аничка, с лимините, да. Айде, о, Аничка, с лимините, да. Айде, айде, чакай, ма. Абе, му гене чест даш до мен да зачон, айде, леле. Ти дан мандат. Айде, Дина, а човжи ко пасаш. Але, тобелискат кайдин. А жара пасне у Никит майта ки ме прасна Дина. Али. Тобелискат ка. А не, мама да рата му кас. Де че милю? Али. Абе ма тобелискат ка. Али ка си минеш ту. Айде, али. А, баба. Жарен. Не, не, боже. А, жарен, тази ми много са вас. Леле, миле, то, меко, леко. Чи, Андре? Айде, че вело си, Андре. Ама, кавка трети. Ма, вас, дай, кичка, ме кему са чука. Жа. Зато вас мадар. Къде е това? Леле! Халаси ме не изгири. А ганка хаос ми е? Жара кана, жарен, чука на трето му. Не. Као кавка? Бенаме тате цецаки, ой. Абе, даме чука ме кем. Мама, мака, морозки ли мен? Ма да расли бе? Бабе. Абе, соски товен кавка. Акичка. Е, бато, ники да рата очка. Акичка, ще те лава. Айде, бате ги. Е, содик, соси. Е, мина жава. Бава, акичка. Ето бе, совино е булчкар бебеш. Божим, благославям това. Ама да Ирина си дикьол? Ирина с Акичка ваза е сега. Ама си Акичка. Мука с Коркоро, това се е. Виж бата Никина тук. Ай. Айде Фери. Дай Фери ти. Ама и кава си направо. А, ме да, рамо, а, бруне. Зачо на Акичка от Юда? Зачо в туда, бата? Да. Добре. Айде си. Кава си кава си. Да, бруне. О, чанта си кава. Бруне, да ложи ки века кава. Ти, о, чанта си. Бойте малко се уме, бруне, бутишка. Чай, ма се мине с утре са пак. Со сима ме тек да се ищам, ме тук да се ищам. Айде, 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 Кай просто зву. Е, уряд. Ще ми нюс. Кажаме да са трек. Бабке, айда ме. Кай си дюва, како е сме? А, верно. Отивам да купам и друга да купам. Як ба, он е над хобян. Нищо бе мочи. Але, бутерски удар! Рапоба. Не, ми тури аз. Айде, сюрчинки ка. Айде, ово. Айде. Айде, ани путар пролето чопи се зина поска часа на мере. Ето, бивено кован. Ханал бурун. Лело бурдеска хабе бе. Лело дънки са бухуе. Бутари кенате. Дайте си минуто ме. Айде Фериса. Ани дай на това. Жарта слимина сърцеле. Благослови не мар.
Давай, сиди ту първо. Аме кажа, раз. Скоро мато ли си, бе, харчка, бе? Ringen, директора. Já. Tá pra amante.
Вънка, бързо! Диего! Диего! Всеки осмас, не повече. Сигурно догасва фалея, класа. Майки, мамо! Туда ли? Хайде, жакотка. На нау, бебе, скъпка! Мага, бе, зина са да те снимала. Беша канал, не знам. А, антре, зина са нощи. Мете, зина. Айде, кина, кана. Айде, Натка. Да, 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 Внимавай на дома. Лили са раса! Ай, чай, чай. Тони! Шо, бе, чай. Детата си на момента. Иде, прекали, не бе хеса, мусли менеджер. Ама, айде! Йо, е сърбо. Ана, ще не те към кава са кана. Ма, дете си минем през. Да, бе, никой не бе. Нищо кавен. Като не на арто сме си. Кавен бе, спокойно, лъка, на стоя на мамен. Подавли? Да, Камера шума. Дайте Анте сте вина саме, зина. Дали са шо от осла? Айде, Анту ме да. Добре, добре. Ама ки камера. Анта кав кава. Дачи ми яме дуен. Анта кава. Айде, ца. Ача. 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 Ще ги бреши. Лили са цигала корова. Айде, Мрунде, айде. Айде. Айде, макаме да си. Вас. Айде, мен аз ли ми салям? Аме си ми салям, Ферто. Ферто си ми салям. Наше. Интелигентски камера си само... Само баре снимкеш. Наше, Натке, това ще е. Натичка, туда се дел отдел. Давай, ти стави. Ще... Ай, не ма право. Не, аз съм си мисля, че не са да се хачи. Абе, пошли на песа, дре. Чакай, Бобо! Абе, беше на сина! А, не! Треба пескелоно от жена, Акичка! Акичка! Айде, Керим! Готово! Мацо! Мацо! Бабо! Мацо! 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 Тука, Бабо! Мацо! Готово! Айде! Небеския мангло, мой не дойде на то, мен интересува на мансо кери. Бе, вънка излиза, бе. Наша корот е слиза. Наша, мангло. Айди! А, ме си не дела. Мангло, аз съм сега, аз съм сега, аз съм сега, аз съм сега, аз съм сега. Ауре, аз съм сега. Дърче, ня? Ай, кога ме папа?
Само мена слиминга мачи са канамика си мена. Микнеме се ора. Анде ви кем. Агат кабе што мо са турте со слиминки. Каснимине си ту жиже. Е, кој каснимино. Дигнате. Путере аспеја. Јара кана ту саразин. Е кор кор јара кана ту. Tezine susu gel usta çöpez ve kadı çez tu çöp. Haydi koy se usta. Anes mande. Haydi Ali. Vanço. Kamanda et ne da vanço sa. Na manda ve sonra na mangi tavuk. Çanta na ves kayo. Çanta. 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 Bobi, ai tu te dai adet. Ai, mai ales tu te clar. Ande se mi la mamă. Raptor cu un virus. Te tu. Zina de sala lenta. Hai de. Hai de, hai de mochi un abri. Hai. Coi. Demir, poți să atestezi unde este Vancios? Hai de tot. Ei, mochi un as le mi să. Mama, vic ne Vancios, Demir. Ce spui, mamă? Ce spui? Hai de. Hai de. Hai de nici. Ei, cu carne trebuie să mamă. Pananta kaza çupak. Ver dosi. 2 onda. Demir. Kastika osmay ki kasunka me kapoti novo manki. Ela maço te slimina same maço. Ajde ka slimke si. Ajde. Ajde škara. Ajde. Ajde meda pa. Idi gostava. A me anta me nukina. Zina, gedo. Ja će zdiži. Ето го Диего. Ай, Диего задължително. Още час от семейството. Той е част от семейството. Со! Со! Джарен Харчко. Дай ми го тук да обичаш. Си да е тут. Джар Харчко. Джар Харчко, да? Харчки? Джар Харчко. Айде, пошли, да се сами. Ну, добре, да пора. Айде, Джар, да пора. Пацанка, Евро, скате си. На Геро, постани да. Нашта че обрачи тято, мамо. Ай па дом, ти хоп хоп прав. Нацо. Ай че сме сме нас. Ай де жаги да ти не менте де уклен. Тукен де да се де нас пари. Ай се сестре ме. Али, а че чонал касе ме. Ми пасам ја масе. Zino, začup život. Točky, začup tuda. Abe, žel. Abe, jo. A če žel tu. Abe, jo, teta, ani teta. A krajka se. Če žel tu. Abe, jo, tak se dáte, krajka se dáte. Dávaj se mi na to. Akička. Gotovo. Ajde, veče se mi. Ajde. A ve vonka de. Ne mira tu prvo, tu taj posle me dato leca. Posle Eva Slavke. Ajde da, e Kalina. Evo, ho čista se na prvo pinje, ne? Eva. Ne. Ja da ti. A, možno. Hangare te date. Evo me dara. Me daš je malo. O, babišna, ne? Te se mi ovo to dara. Ima da su pričanje. Nešto laka kad ma, koji? To je da što mi tamo ne nego. Ja da žena. E tu da da. Nešto to. Ai de o te na vana ca de ca ce da tu ce da ba Mamo, ja sa tu si ima Eva, mi chai Hai de o a chiar Ne, sa ne mesim ca sma afti ca asa mai Hai de Eva Hai de Fefi Ava, vai ca o cagiu Jardat kame chis
Deta, mașca, trebuie să mă pasă de mine. Ca să mă pasă de mine. Ca să mă pasă de mine. Ca să mă pasă de Я на снимка и ты пускай, айди. Ты чего глядишь, баба, гушке го? Обарни се рацете. Айди, гушкину ты. Айди, гушкину. Айди. Айди. Леле, колко е хубав, чакай. Ого мала сон. Леле, колко е хубав, братчето му. Леле, ете ка, леле, колко е хубав. Готов си? Неща се, Бокук. Айди да ти купим сега сладо. Айди, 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 Hola, mi-am spus. Eu mă șoptam, dar tot nu mă cupă costum. Nu e de la mine. Băi, ne dorm mangis. Dignat te mani, ui. Isamui. Ei, asta. Hai de la. Ata se mine mai. Ele o pire, mamă, dic de o chico gole. Это с грозной керады Москва. Ай! Ай! Дай там, а? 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 Дигнат, а? Браво! Джонни! Айди, Жанбешин! Айди, Жанбешин! Жайцо! Жайцо! Ты даешь вас увидеть? Ладно, ладно. Ты даешь? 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 Aki sa katalasi. Amin, amin. Garoza ke spucikni. Kavka krancha vrdisla. Miliočiske krajna šenča. Od kačini klasi. Andrej vrdisla. Opodi i ritu. Uri uet. Uri uet. Ale. Ne, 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 ne,
И замчу динията. А Емиля, че? Емиля, като...